Сега, според собствените му думи, британско-израелският академик Алекс Синклер бил шокиран, когато бил задържан от израелската полиция заради това, че носел кипа – еврейска шапчица, бродирана с израелско и палестинско знаме. Той бил изведен от кафенето, в което седял близо до дома си в Модиин, в централната част на Израел. Наредили му да предаде кипата си и всъщност бил заключен в килия. А когато му върнали предмета, както виждате тук, частта с палестинското знаме била изрязана. Случаят привлече внимание в страната и в международен план, дори след като Синклер сподели подробностите в социалните мрежи. Но сега, все така решен да търси диалог, той е заменил старата си кипа с нова, като е запазил палестинското знаме върху нея. И с нас е доктор Алекс Синклер, писател и преподавател, който се включва от Модиин. Благодарим ви, че сте с нас. Вижте, сигурно сте били шокирани от намесата на полицията по този въпрос. Но предполагам, че тази кипа вече ви е привличала, да кажем, негативно внимание и преди. Ако можете да опишете странната ситуация, в която се оказахте, и мотивацията си да я носите. Разбира се, първо благодаря, че ме поканихте. Радвам се, че водим този разговор. Мисля, че първото нещо, което трябва да кажа, е да подчертая, че съм ционист. Аз съм човек, който израсна на мястото, за което току-що направихте този отличен репортаж. Израснах в Лондон. Живея в Израел от 1997 година. Преместих се тук с кратък престой в Щатите по средата, но живея тук. Аз съм ционист. Имам 3 деца, които в момента всички служат в армията. И така, това е мястото, което е моя дом, което обичам, в което избирам да живея. И така, всичко, за което сега ще говорим, наистина мисля, че е важно да разберете вие и вашите зрители. Правя това като горд евреин и като човек, който вярва в тази страна, избира да живее тук и иска тази страна да просперира и да се развива в бъдеще. Аз съм ционист, защото вярвам, че еврейският народ е народ. Вярвам, че еврейският народ има право на самоопределение в тази част на света, в своите прародни земи. И наистина обичам да бъда част от тази история. Нося кипа от много години. Не съм израснал с кипа. Започнах да нося кипа, когато бях 20-те си години. И носенето на кипа винаги е било трудно за мен, защото наред с всичко това, аз съм политически от левицата. И когато се разхождаш из Израел, носенето на кипа обикновено кара хората да те свързват с определени религиозни и политически възгледи, които не са моите. Така че в продължение на много години се борех със себе си как да продължа да нося това, да нося кипа. Да спазвам този еврейски обичай, който намирам за наистина смислен и много силен на религиозно и духовно ниво. Но да го правя по начин, който не ме свързва с религиозни и политически възгледи, които наистина не са мои и които намирам за проблематични. Така че измислих тази идея тук. Можете да видите ето тук, както виждате на екрана, ето новата, а ето и старата, която показахте преди. Така че измислих тази идея и виж, прав си. Не съм наивен и разбирам, че палестинското знаме за някои, може би за много израелци, е труден символ за гледане. Така че не съм наивен по този въпрос. И мисля, че е важно да държим няколко истини едновременно. Истина номер 1, да, има палестинци, които маршируват по този палестински флаг и искат да ме убият, защото съм израелец, защото съм евреин, които искат да унищожат държавата Израел. Има Хамас, ислямски джихад, хора, които маршируват под този флаг, които маршируваха по този флаг на 7 октомври, които искат да ни унищожат, всички, които искат да унищожат тази държава. И както казах, да ме убият само заради това, че съм израелец или че съм евреин. Хамас е моят враг. Хамас е моя враг, който вярвам, че трябва да бъде унищожен и с когото няма да има бъдещо съжителство. Това е първата истина. И втората истина е, че има и палестинци, за които това е знамето, с което те се чувстват свързани. Които искат да живеят в мир с нас и които искат да приемат и нашето право да живеем тук. В момента тези палестинци, които търсят мир, са малцинство. Отново, не съм наивен. Не се опитвам да се преструвам, че сме в някаква идеалистична, наивна ситуация. Така че палестинците, които търсят мир, очевидно в момента са малцинство, но те съществуват. И да се твърди, че не съществуват, според мен е както емпирично невярно, така и стратегически глупаво. Така че това е наистина дълъг отговор на много кратък въпрос. Задълбочеността ви по темата е похвална. Благодаря, че бяхте с нас и разбира се, че споделихте своята история. Благодаря ви. Добре, благодаря.